check it out, they gon' slide. Ik vond dat Gora awesome cheater. Gura и Swaggy Boy TV. Gura. Здравейте, здравейте. Gura. И днес играеме Hunger Games. Къде си? Не. Аз съм до тебе. Не, не съм до тебе. Съкрищам. Аз не виждам никой от нас. Аз то виждам. Аз виждам Бог. Виждам Митко. И днес играеме Minecraft Joker, Hunger Games. Обичайно. Така малко често. Следвайте, ма трябва да отидем към Snow, ще ви покажа 4 честа. Да, я знам там. Айди го тръгваме към него. Че, че, аз съм до един чест. Не, бе, не го взима. Тръгвай към Snow. Към Snow. Взе харам. Иди тръгва също към Snow, бъл. Кепки, един тръгва към Snow. Зад мене. Дай, не се връща. Фък. Аз взе харам, бъл. Ехи, ти всички са към Snow, скивай ги, брат. Чакай. Не, не съм. Чакай, Казах с нула. Добре, идват. Бързо, граби. Аз взем невидима чест. А, къде сте? Нищо нямаше било. О, меч. Взех меч. Този някой ги взе. А, чай, това си бил чиве, аз викам някой. Но, не! Дей, вече, ето. Ти съм аз, бе. Как го преби? Нямам нищо. А, те е, бе. Какво искаче? Къде ги взехте, бе? Ами, има. Къде ги взехте сега? Кои, бе? Дайте ми храна, аз съм на 3 сърца. Къде ги взехте сега? Не ми трябва. Искаш храна? Не. Дай ми храна. Дай ти меч. Нямам. Ама, аз съм мъчен. Аз съм ти. Айде да ходим да ги прибим. Дай ти ми храна, на 3 сърца съм. Добре, ето. Едно. А, добре. О, ето един тук, ако да силим. Аре. Да го изнасилим. Да, станаха всичките. Чакай! То тук за плодове. Коса бие тяхли, брат. Чакай ги приби всички. Мене! Бият ма с диаманти. Бият ма с диаманти, вика. Ангал. Давай ги побиш диаманти, бе. Тот го скърчи, лапка за чипа как ще трябва. Аз ще го презвим. О, хо, и тот губи. А, имаш ли някакви айтеми за мен? Те злата, ще ги убия. Не, вече, о, то са айрон. Не, няма ги убия. Обещавам. Няма ги. Убих айрона. А, е, спри с тази мишка, бе. О, взема айрона. Какво? 33. Къде си, бе? Дай ти малко. А, ето. Ето, за тебе. Дай си нещо, ага. Виж ти ме. Хеки, дай нещо айрон. Ами ела. Я дай нещо да се наема. Ми ти искаш ли това? Емка, ти искаш ли това? Да. То си набрал. Имам още айрон. О, ето един! Ето го, бата го засилим. Че го засилим. Чакайте, спрейте. 9 лева. Чакай, ще идам тъпо. Ето ти още един коса ще чупи твоя. Я дай ти малко храна. Ела. Аз имам 10 тейплс и така. Аз нямам много храна вече. Дай. Също така мога да ви кажем, че с хеткил може да пусне сръбъв и ще мога да играем в него. Може би. Но може би. Кош трава крафт, да. Не. И ще сега само... Опа. И ще сега само ни тримата там и ще снимаме и ще целяваме. Да. Но може и аз го ходя. Може да е модит сървър. Да. Веднъж аз ще хоствам сървъра, веднъж хеткил и така. Нали веднъж той ще снимам, веднъж аз или просто и двамата ще снимаме. Може да се направим общ ченел тримата. Да, между другото. Може. Може. И да качваме всичко. Ще качваме на Minecraft, не? Слаги шеткил. Е, аз къде съм? Еми, дали шет? Шет. То с как са вид? Ето още един! Умри, бъде! Ето един! Абе, браво е! Убега. Но то умря ли бе? 7 плеера. Най ги преби.
Мале, как интересно, че умра. Чайче не можеш принтвам. Мисли, че ще паднеш в лавата. Да, я ще принтвам на свободна, а? Нямаш ли ябълки? Аз имам 10. Ми яш. Също това не знам кой епизод е на мини геймс. При мен е funny moment. О, мога, виж тук ако сложим, че кой ще стане Iron Golem. А, да, чай, аз имам... А, не, нямам. На фидър в мой 10 епизод. Слаги шетки. Кой? На тебе ще е 10. Тук откъде знаеш, то сме знае пак аз не знам, брат. Мен 14, може би. И виж как знам. Не, да... Видях светкавицата, видях светкавицата. На хитки му мисля, че ще е 13. 14, може. Е, тук насаме. Funny moment. Funny moment. Защото винаги става нещо забавно. А, е, вече не мога да спринтя. Не мога да спринтя. Ако няма, е само... Да, е, чихана, е, чихана. Имам доста, шо ми кажа, че искаш. Яск. Е, вече нямам. Пробо, 5 кило. 6 човек. Трябва ми пратиш, трябва ми пратиш уния трол фейсове. Ти нямаш ли? На мен почнаха някакви печаги. Дед ми гледат клиповете, почнаха да ми пращат такива изрязани тролчета. Какво? Такива изрязани, не с цялата снимка квадратния, а само да. Лицата. Кой ще ги прачи? Еми един Найт... Нещо, да, да, виждате, да. Виждате му името в... О! Това. В момента. На екран. Добре, само си обикаля в момента. А, Хеткио ще ми ги прачи с клипа, чули? Ще спреш ли, човек? Аз ли? Това е мишката ти, дай ба. Хеткио. Моите не са чути. Тук ще има някакъв пип. Да. Хеткио. Ще трябва ми ги прачи с клипа. Добре, изхванах. Как му е да нямаш? Ими няколко мали пръчки. Аз имам 4. Дай ми... Ще направя дълъг меч. Не, а, добре. Маска да ми направиш хлък. Ето, ето ми пръчки, имам 3. Дълъг меч е много по-добре. Дълъг меч е по-добре. Напочек, аз един удар ще ги щупя. Опа! Някакъв парни втора. Аре бе, 6 човека, а пък няма... Ето го, ето един. Къде? Само с каска. Гантън ги имах така. Този го шивнах два пъти и умря. Добре. А, намерихме това. 8 диаманта имам. Кой иска диаманти? Аз искам меч. Аз искам 2. И една пръчка. Няма пръчка. Дай ми още 2. Дай ми пръчка. Дай ми на мене. Може ли ти нещо? Може ли ти нещо? Не. Какво правиш? Не знаеш, че как ми като го сложваме. Добре дошъл в Hunger Games. Да. В Майнкрафт тук. Аре са, какво ще правим? Аре бе. Може ли дърво? Лега ти плоското дърво. Виж го, човек, виж го. Погледни го, да, с... погледни го отстрани. Да, е, не можеш да че. А, да. Бачи, че пъмто. Че ли двойно? Ай, храната ми пръши. Добре, някой друг сега да потърсим. Ми остана още един, който дълби. Остана още един, остана още един. И после почваме... А, да, и ще се убим тримата, миле. Да, дед мач. Мале! Ама аз нямам храна, трябва ми.
Почва, почва. Какво? Сега първо ще приби мене. Момче, така кога? Кога ще направим оня сервер? Кога да го бим? Къде този е? What the fuck? Кога ще направим оня сервер? Знаеш ко? Ай, спочвам се трепим. На кола чичко е глата, то сме чувак. И ще спечели арена. Лоби. Лоби. Добре, връщаме се, когато намерим какво да играем. Този път. Чао, 8. И се върнахме. Аз снимам от 27. И здравейте хора. Сега играме Color Shuffle. И да започваме играем Color Shuffle. Това ще бъде последната игра. Това ще бъде последната игра за типа. Това ще бъде последната игра за типа, защото дълго искам да играме Annihilation и играта става около 1 час по-дна и така. Йее! О, как лагва! Вау! Виж как парат блокчетата с това. Пак червена. Пак червена. И Емка! Сила, сила! Как го отрязах. Молото! Аз ще дойда. И всичко пада долу! Долу! Помага, че и аз така го скочих на синьото, пък то сега трябва да отим на синьото. Искам и аз. А, здравей, Мити. Слаги бой, слаги бой. Аз ще скочим. Слаги бой. Какво имаме? Пак синьо. Пак бу. Бу, имаме. Пак бло. Бло. Балун. Бло. Пак бло. И да, в момента е 12 часа точно. Или 13. 12 часа точно и 13. Пак е бу. Блю. Да, снимаме клипа от както беше. Три рунда подред е бу. Между другото снимаме клипа от както беше 11:30, а сега е... Само е 15. Ова при мен е, Не. Аз забравя да се преместя. Тук е бахти лесното е. Чакай, ако меним 10-то ще видиш колко е лесно. Ти ще паднеш след 10-то. Здравей, слаги бой. Здравей, слаги бой тъва. Ти преди не нямаш ли премиум? Слави бой това! Махни си картунката. Слави бой това, ти се в купа. Ууу, бах ти ги мата. Сега след 11-то почва трудно. Всичко ще падне до... Не! Как? Не! Не смешно. Ето започва се. Започва се. Защото дяволите ни гонят. Гонят, вика. Започва се. Така какво ще имаме? Патрулките. Блу. Започва се, ето, започва. Да, започва се, глатък се започва и блу. Слаги, на следващите 5 ще паднеш. Слаги бой. Лайно бой. Слаги бой тава. Падаш? А, пак е грен. Това е тъмно грен. Слаги бой тава. Не. На 14 рун сме, момчета. Да, не е паднал. На 19, аз съм паднал 23. Аз съм сега на 17. Ело. Аз съм 23. Вой. Че плага малко. Че отпада долу. Да, всичко пада долу. Ело. Пак. Ело, колко е ело. Какъв сте? Блу. Не, ока ще падна. Блу. Ред. Оооо, успях. Да бе, ех, ето цяла пътичка от Ред. От Фред. Грин. Успях. ОМГ! Аз и Шидър. Успях! Фак. И паднах. И двамата паднах, иначе. Да. И хора, това ще бъде за края на клипа. Да. Надявам се, да ви харесал. Дайте коментари в... Чихове! Дайте коментари в... Да, пишете в коментарите дали да си направим общ профил в YouTube. Да си направим... Също така, можете лайк. Да, и ако ще си... Млъкнете, моля ви се, млъкнете. Ако ще правим общ канал, кажете как да се казва. Да, и да си правим лизо. Кош трава. И това беше Дан Сахтесел и до...